А сега председател на съвета на директорите на информационно обслужване. Добро утро преди всички. Добро утро. Професор Константинов, вашият изход, как го виждате вие от казуса машинно гласуване на предстоящите избори? Първо искам да кажа, че условията и в България, и в света рязко се промениха през последните няколко месеца. Именно през времето, когато в нашия закон фигурира изискването за масово машинно гласуване, а пък всъщност пандемията завладява света. Машините, които са предвидени в сегашните текстове на закона, са с така наречения сензорен екран или тъчскрин. Това означава всички хора, които гласуват с машините, по няколко пъти по време на гласуването да пипат тая машина, което е едно перфектно условие за заразяване на следващия избирател. Представете си, че първият е заразен, заразява екрана и заразява всички останали. Нас непрекъснато ни учат да си мием ръцете, да внимаваме какво пипаме, да носим маски и така нататък. Тоест, казвате ли сега, че машини не е необходимо да има, защото ще има повече заразени с COVID, така ли да разбирам? Значи, просто искам да ви кажа, че когато карате в една секция 200 души да пипат един и същи екран, казвам 200, защото с една машина могат да гласуват 200 души, вие създавате перфектни условия да ги заразите. Това случая... обаче не е ли същото и с химикалите, които едни и същи химикали, комисията ги пипа хората? Химикалка човек може да си донесе и от къщи. А машина не може да си донесе от къщи. Така че тук вие, между другото, много хубаво казахте за химикалките, смятах да го спомена и това въпрос. Не трябва да има една химикалка за всички. То, точно така е. Също и с пипането, там подписите. Значи, вижте, аз мога в една секция да купа 500 химикалки,